От Грудово, от следеца в тогава тук. Дансинга. Айде, Кючек Мангела. Само Кючек, силен Кючек, беше да е барджа. Силен Кючек. Тези пари са от Лудо. От бащата на булката. Живко, бат Живко. 100 лева, 200, 300, 350, 450, 500, 500. Пет Кючека! Айде! Sekiz, bilmem söyle. 900. 900 bilmem söyle. Kilada leva. От бащата на булката. Жив и здрав. Айде, пак същия Кючек. Който е наред да загледа? Чичото, лелята! Може да настране малко? Е, тук може ли да минеш? Камерата не може да монтира. 100, 200, 300. Кючек, китара Мангела, 300 лева. Айде!
500 лева, живи здрави. Сега, пак лелята. Много леля си. Да са живи здрави. 100 лева от лелята, името Наска. От Наска 100 лева. Кючек Мангела. Стоп. Андрея. Андрея, тук ли? Братовчетката на вулката. Айде, Кючек Мангела. Аз. Hepsi Nisan'da. 20, 40, 60, 80, 100 лев от братовчетката Кючек. Се очаквата! Сега другата братовчетка Сиса. Ирбин, 40, 60, 100 лева. Други братовчетки има ли? Има. Айде, Кючека, пак китара ли? Айде, давай! Сега кой да е? Дядо Гошо да заповяда тука. И баба Вивето да заповяда тука. 100, 30, 50 от баба Тиджето. От баба Вивето. Дядото къде? Дядото... Айде, Кючек Мангела, 150 лева. Зинка, 100 лева. И другата кака да извикам. Изведнъж да играем. 100 лева. Ливка. Елиф Аблагия Симбрай. Elif abla bu. Haydi Kючек. Aman ormancı oraya. Nasıl? Ormancı. Haydi ormancı. İmali ormancı da. Ay najsilnije Kючек iska. Şabandan 150 lev. Ama najsilnije Kючек iska mi. Orkestra ima li takvih Kючек? Orkestra najzubavija Kючек. Stop, alalım abladan da parayı öyle. Zanidat. Saspamam. Najsilnije Kючек od Jaško orkestra. Nolizeva. Yaşko'dan 100 lev geldi. Davay najsilnije Kючек. Najsilnije Kючек.
Айде! Оркестъра! От дърварите внимавайте, ще ни играят тук щилките! Хубаво, чек, хайде! Казах, щилката, виж какъв кучек е. Високерна ижича. Те пари идват от Димо, от бат Димо. 50, 100, 150 лева. И 10 лева. Най-добре ексцесивна музика. На оркестъра. Който ще е най-добре искам. Най-добре е къчва. Айде. Ако не ми харесва, ще взема пак. Айде. Може. Напред си. Тогава 20 лева назад. Батичко с сина си да дойде. Ичко Бореца! Юздев, Кимде? Ичко, да. Ичко Бореца да дойде. Ало, Ичко Бореца. Бореци, оттам да Юздев. Той да Борецев, штилкала. Таба сутра, това оркестъра. Оп, пизбенца. Си Борецев, не си. Давай, Борец. Милен? Тук ли е Милен? Имаше едно време един мънки тук някъде. Yes. Сега за брата ти много специално. Ремино!
Слава! 100 лева от Слава. Башка варо, йоко, има ли? Няма ли? Следай кючека да продължава. Айде, кючека да продължава. Yaşa, Simon. Yaşa. İsa mitko boreza. Başka bir hangisi kaldıysa gelsin. İma li nema li? Madeşi sonra şeyi askıyı alalım bitsinler. Yok mu? Kimse gelmiyor. İma li nema li? Nema. Haydi Madeş de deyiz var. Ne yapırsanız yapın. What
го фристайля това. Излага си тайни на или. Може фристайл, пусти? Окей. Едно фристайлче. Просто е така. На всички от Бургас, на всички от Съни Бич, веселър, парка, бейби. Клати! И за най-железните гръзници, от клубовете, самодушенците, на всички до край. Усили това тържение, момче. Едно от другия лъка. Само ромака и шунера, за купарука и гера.
Berbagai soekarno,
Представи кларнетиста Дани Биков. Отивай към сцената. Сега всички да изкарат автомата! Можете за кръстника, за Мишо, за Ваньо! Yes, кокаина! Yes, кокаина! Пусти кокаина! Сега пускам кокаина!
О, така. От бабата пристигат 100 зелени бутона, 200, 300, 400 лева. Сега ще пусна аз гайда, чакай малко. Сега ще ви пусна, спокойно. 400 зелени бутона пристигат за кутията на банката. От бабата на булката да бъде шива и здрава, аплодисменти за бабата. Чакай, ще бъде за гайда. Така, следващите да заповядате да приключиме с това, след което да направим малко купонче. Така, господина с главница, бялата риза и телефона тук, виж къде е много важно. Това е задължително, окей. Така. 150 кючека след малко ще пристигне. Аз съм като октопод сега, от тук до там няма как да стигна. Изчекай. Аз съм и оркестъра, и водещия, и певеца, и рапъра. Колко искаш. Така, 150 лева тук, така. От кого обаче? От младежите да бъдат живи и здрави. Аплодисменти. Заповядайте. Още 150. 300 лева от младежите. От къде? От Средец. Да бъдат живи и здрави. Бъдете живи и здрави. Заповядай. Заповядай. Така. Пристига една кафе машина, която ще правят какво долче и густо. Добре, ще пие кафе за това. Добре. Аз пия само сокове. Компот на баба. Сте така да те залъзи кючик. Аз ще ти го изследя спокойно. Заповядайте, създайте си го използвате. Така. От името на младежите благодарят на вас, младежите, за това, че ги уважихте. Така, правиме последни 15 минути един купон. Готови ли сте? Добре. Бягам натам. Така.